доктор Милев, за добрите думи. Много се вълнувам. Какво да ви кажа? Приемам всичко това, което се каза до тук, като признание за труда на тези деца, които са тук на сцената, на тези, които са зад сцената и на всички от тези колеги, чието труд остава много често невидим за окото, но той също е част от успеха. Защото успеха сме всички ние. Децата от балетната формация, от Вега, от Шарено Герданче, от клуба ни по приложено изкуство, от клуба ни по авиомоделизми, защото и те са тук тази вечер да празнуват заедно с нас. Благодаря ви на всички. Мисля, че няма да очудя никого, ако кажа, че е много трудно. С всеки следващ сезон става все по-трудно. Защото тази красота, която виждате тук на сцената, тя изисква страшно много грижа и внимание. И аз съм щастлива, че тази година общината ни даде сериозно рамо, за да можем да направим този рожден ден днес. От няколко години си сътрудничам много успешно с фирма Enersys в лицето на господин Ойген Петерханс. Също ни подкрепи, но аз искам тази вечер лично тук от сцената да благодаря на още един човек, който в последните 10 години във всяка една наша проява е стоял зад нас, но никога не е обичал да парадира с това. Господин Емил Димитров, управителя на фирма Агридимекс. Благодаря ви. Благодаря и на всички онези, чието имена няма да спомена, но изразявам нашата признателност към всички тях. Тази вечер ние ви дарихме нашата любов. Концертът ни днес е едно символично изпращане на нашите поредни абитуриенти. А тази година те са много, 15. И аз искам от все сърце да ги поздравя тази вечер и да им пожелая тази свобода, която им даваше сцената през годините, да ги води и занапред и да им помага да бъдат себе си, да бъдат силни и щастливи по пътя, който поемат от тук нататък. Благодаря ви, уважаема публика! Честит празник!